са чули за този проблем с липса на, на павиори и са изказали готовност да окажат помощ. Да ни пратят техни павиори. Ами, дали павиори, дали учители по... Да, да подготвят съответни кадри. Похвали се заместник кмета по транспорта, чето сега виждате ли, ние и в обратната посока работим, на Солунска върнахме паважа. На Солунска, казва, положихме паветата, които извадихме миналата година от Дундуков. А къде са паветата от Солунска тогава? Ако се наложи да се върнат паветата на Дундуков, тогава какво правим? Едно паве казаха, че струва около 2 евро. Германците го купуват за 2 евро. А т.е. напълно възможно е дундуковските павета, не е ми солунска паветата да са... Не, на Солун имаше асфалт. А дундуковски да се положи на Солунска? Да, на Солун имаше асфалт, асфалтът е премахнат и е възстановен паважа, както е бил, чудесно. Да, бе. Чудесно. С малки забележчики по други детайли, но хайде да кажем, да не сме толкова взискателни. Първата улица, която така изрази своето недоволство към плановете за асфалтиране, беше Иван Асен. Тогава хората скочиха, направиха подписка и какво се... Да запазва, да. Така, и в резултат за наказание паветата са подредени не както се реди паваш, а както се реди кълдърм. Как да е? Големи, малки, квадратни, правоъгълни, петоъгълни, всичкото това е една попара. Слава Богу, материалът е там и той би могъл да бъде поправен. Нали? Но по такъв начин безобразно е изпълнен, че наистина си мисля, че това е направено за възитание. Точно това ще кажа, че не мога искате, да за думичката. Искате паваш? Ето тракайте си колите сега там, да видите, те са дубки, те са... А от контекста на това, което казвате, правилно ли разбирам, че статута на паважа, на улицата с павета, е същия като на една сграда, обявена за паметник на културата? Да. Няма разлика. Тоест, да махна паветата от някоя софийска улица е сравнимо с това да съборя някоя къща архитектурен паметник. Да, точно така. Паважа на София е обявен в своята цялост за паметник. Свързан. Миналата година асфалтираха Прага, като най-важният аргумент беше, че оттам се движат линейките за към болниците, и за тях е важно да има комфорт, така, добре. Айде да кажем, че това е така, въпреки че от другата страна на този бой, да, личен комплекс има достатъчно много. И булевард България, и Гешов, те са... Е, тук могат да ни обвинят, нали, в контекст на разговора, че да, ама понякога е въпрос на секунди, и ако по Прага е по-пряко с 30 секунди, по-добре оттам, отколкото, нали, за другото, с което аз бих се съгласил. Така е, добре, да. Въпреки че демонстрацията на незачитане на разпоредбите на експертния съвет не е най-добрият пример, който може да даде общината. Когато течаха споровете за Дундуков и изобщо целият казус, министъра на културата, новия господин Банов, направи една среща в Министерството на културата, на която бяха поканени проектантите, общината като възложител, граждански организации, експерти и така нататък, професионални организации. И тогава, след дълги разисквания и обяснения, той разбра, че тези паважи са ценни за София и каза, аз няма да разреша дигането на паважите от... Министър разбра, че са ценни. Да. Еми, гледайте сега.
той като частно лице може да ги... Да има различно мнение от, да има различно от функцията, мнение, като от това, като функциите, естествено, да, значи съгласи се с мнението на хората, които казваха, че тези паважи трябва да се запазят, и той каза, паважите остават. След което общината си позволи да казва, ма ние не можем от тук до тук, Дундуков го направихме, ама по-нататък вече няма защо. До Раковска оставиха паважа, от Раковска на... Към партийния дом асфалт. Не. От Министерски съвет до Раковска са паветата. А, нататък, от, да, паветата, да, към периферията асфалта. Не може. Това са тези павета, които са по 2 евро Германия. Да. Честито на печелите, както се честито казва. Честито на печелившите, да. Значи след като се асфалтира Прага, дойдоха пак преди един месец, искаме да правим ремонт по Пенчо Славейков. Чудесно, правете ремонт. Между тази и тази улица искаме ремонт. Намериха на картата, тя се оказа точно където излиза тунела. До 22-ра година. Да. Тоест, става дума за целия Пенчо Славейков, а не за Пенчо Славейков от Борис III до улица тази. Която е там, да. И какво ще правим? Пълна инфраструктура и така нататък, и полагане на асфалт. Защо ще полагате асфалт? Ами, защото булевард Прага е вече асфалтиран. Да. А защо искате Пенчо Славейков? Защото там линейките. Искаме се все пак, малко скочим в друга тема, но ми се иска да поговорим обратно малко за центъра на София. Или поне по-идеалния център. Казахте за това, че където и да копне, човек намира някаква история, да, намира, че това още, нали, вашите учители, техните учители, да, си изследвали и така нататък. В този смисъл, това, което аз знам като гражданин, лаик, непрофесионалист, е, че от дълги години липсва план за управление на архитектурно, историческо архитектурен резерват Сетих. Така ли е това? Сигурно. Нямате. Не знам. Тези управленски неща ги търсете в общината. В общината. Да, ще говоря и с тях, но това съм чул от ваши колеги. Например, сега. Което пък Копае се пред до Света Неделя. Да. Там се знае. Още когато се е строила и Съдебната палата, и други сгради. Се знае там, че... Знае се много добре. Те са... Графично са показани от нашите стари професори. В нашите учебници тези работи ги чертежи, има. Да, има ги. Да. Там е бил преториума и е бил двореца на Константин. И сега не бива да се правим на изненадани, че намираме части от обществени сгради, от водопроводни и канализационни системи. Да, тези сгради са там. Преди няколко години имаше конкурс за реконструкция на площад Света Неделя. И някои от проектите точно това предвиждаха. Това е изкупа пред Шератон. Е, не, целият площад около църква. Не, изкупа е част. Именно, това. Да. То не може да се разкопае всичко наведнъж. Като някои колеги предлагаха да се премахне трамвая въобще от там, да минава от друга, да се разкрият всичките тези разкопки на този форум. Да се социализират. И там да си стои, разбира се, Света Неделя. А Света Неделя е построена върху две по-стари култови сгради. Просто защото такава е практиката, когато се прави някакъв религиозен обект. И на много места в България, в Стара Загора, да, нали, намират тракийско светилище върху него, намират гръцки храм, върху него ранно християнска някаква църква, върху нея средновековно еди какво си, след това идва джамията и така нататък. И това всичко на това култово място, това са слоеве, които са безкрайно богатство. Ще си позволя да преструктурирам, да преформатирам въпроса. Като архитект, като част от този експертен съвет към Министерство на културата, известно ли ми е да има цялостна стратегия, нека го кажем така, какво правим с този резерват, какво правим с това, че наистина в периметъра на Централна София, където и да копне човек,
изкопава история. Не ми е известно да има такъв документ, систематизирано. Както, примерно, парк Витоша. Има план за управление на парк Витоша, на Пирин. На... И този план задава рамките. Тук може такава дейност, може такава, такава и такава не може. Не. Има един екип в Софпроект, който е натоварен да направи общия устройствен план. Той излезе с един документ, визия за София, но това е все още виждане, което не е придобило някаква законова сила. Да е прието, да е одобрено, да е вкарано вече в действие. Защото моята логика е такава. Очевидно е необходимо централизиране, не в смисъл на властова централизация, а в смисъл на обща стратегия. Еднопосочност. Точно така, еднопосочност. Каквото правим на света, на този ъгъл, на другия ъгъл го правим. В другото карена ли на плана, правим същото и там. Да, така е. И последният въпрос. Лесопарковата среда, нека го кажем така. Борисовата градина. Аз смятам, че Борисовата градина е едно от, не обичам клишетата, но едно от съкровищата на София. Много пъти съм се разхождал там и като малък, и сега, нали често. Поколения софиянци са отраснали там. Струми се, че има една тенденция обаче тази паркова среда, залесена паркова среда, да се така, правят се усилия към нея, да се отнасяме като към горски фонд, където е малко по-различно. Значи горския фонд може да позволиш сеч с идеята, че там ще изразва много, така наречена така. Правилно ли са ми наблюденията в тази посока или по-скоро няма да се съгласим? В горската и част, в източната половина, над алея Яворов, нямам наблюдения лични, не мога да кажа. Но неприятно бях изненадана миналата година, когато изведнъж видях, че големите платани, които бяха около детската площадка и правиха сянка на тая детска площадка долу. Дето има разни детски съоръжения. Да, на себе си, да. Имаше едни огромни... Малко по тези от сливите, по-надолу. По-надолу, да. По-към центъра. Именно. Там имаше едни огромни вековни платани, които правиха и сянка, което е много важно за децата, след като правиш детска площадка, трябва да осигуриш сянка на тия деца. И изведнъж там имаше една ограда, дълга реконструкция, поставиха нови детски съоръжения, които са прекрасни, нали всичко е направено много грижливо, обаче платаните ги няма. И са заседени едни фиданки, да, те ще станат. След 150 години? Дори и след 10 да станат. Защо е било необходимо, не знам. Още повече, че премина конкурс за реконструкция на Борисовата градина. Да. Колектив с, знае се кой точно, спечели този конкурс. Те предвиждат пълна реконструкция на Борисовата градина и връщане на което където е било. Изчистване от несвойствени функции, премахване на автокъща, на паркинг, на не знам какво си там, което не му е мястото. Изчистване на езерото Ариана, от обрасло с разни търговски обекти. Това малко на мен ми звучи така праисторическо, на тези сгради върху понтони, върху колони върху водата, малко ми е... Стои нелепо. Ми е... Стои нелепо. Несъвременно. Стои търговски. И прочи и други дейности, които да върнат образа на Борисовата градина. Има такъв план, той е приет. Същевременно се извършват разни на парче дейности, без да бъде възложен, докато съм се интересувала от въпроса, не беше възложено на този проектантски колектив да изработи работния проект на този парк. И се прави тук малко, там малко, на трето място малко. Колите продължават да са вътре. А това симптом ли е, че е възможно да видим там едни, примерно, увеселителни заведения? Не, не, не. Няма такъв риск. Това парка, да не забравяме, е паметник на градинското и парково изкуство. Значи, той също е паметник на културата. Тоест, без законно нарушение не може да се не може, не, да се не, нещо, не може, не може, не може. Там има също такива парадокси. Тази градина, заедно с езерото Ариана,
е построено, когато София е искала да бъде европейски град и да прилича на другите градове. Когато от Европа са дошли специалисти да направят сградите, парковете, улиците, защото ние сме нямали на София, и те са създали една европейска среда. Да. На това езеро с лодки, мостчета и прочие имаше едно малко заведение, наричаше се Ариана, Бирария, свързано с фабриката на братя Прошек. Логично. Това е Стара София. То е изглеждало като какво да кажа... Аз си имам спомен, бегам. По-малък образец, да кажем, на... тук имени на оборище и реката, едни сгради на архитект Лазаров. Типично в стилистиката на сецесиона от началото на века. Без да бъде нещо, кой знае какво, не казвам, че е шедьовър. Но просто то си отиваше с тази среда. Ликвидираха го в последствие, събориха го в моите ученически години, но вече не съществуваше, имаше там само едно островче. И сега се появяват едни работи, които са наречени някога в София или какво, нещо такова, Стара София. И това са едни старопланински къщи, носталгия по дядовата воденица, нещо, което в София не е било. Значи този човек, който го е построил, за него някога сградите са изглеждали така, ама там откъдето е дошъл. Да. Защото някога в София беше едно друго нещо. Съвсем различно. Да. На тази там част, увеселителна, са ходили хората в неделя, дами с шапки, господа с и тете с меки шапки, които са се поздравявали, пиели са бира, чадърчета и те нататък в лодката, да. От 10 до 12 да се разходят сутрин. И другите да ги видят. А не, това е някога в София. Не е възрожденска къща от Балкана. Не е възрожденска родопска къща с камъните отгоре. Дядовата воденица ще си я построиш в Троян. И то в планината, не в самия град. В планината има предвид. Някак си... Е, това... Тогава... Има едно неразбиране на историята. Към завършване. Може ли се каже, че докато сме в процес на изработване на такъв общ план за София, че се намираме в периода на примерно 906-та, когато е взето решението асфалт или павета, ще правим ли София с архитектурния изглед и вид на европейските градове и така нататък, защото по думите ми се струва, че се намираме на такъв културно-цивилизационно... Малко разкрачен път, да, точно така. Защото аз не мога да си представя примерно този разговор между нас след 150 години, хората, които ще седат на моето и на вашето място, какво ще обсъждат за архитектурната среда в София? Даже мисля, че се плаша малко. Да, има неща, които са вече свършен факт и те са непоправими. Аз пак се връщам към един основен въпрос за силуета на София. Да. Градовете, които имат запомнящ се образ, които имат характер, да, които ние обичаме да посещаваме, когато пътуваме някъде, те ни впечатляват не само с конкретни обекти, те ни впечатляват с общия си образ. Значи, като се качите на върха на Айфеловата кула и погледнете Париж, с изключение на кулата Монпарнас, за съжаление, но това е една скоба, цял Париж е равен. Да, те си построиха Дефанс, обаче го пратиха от другата страна на реката. И там са всички съвременни чудеса на техниката и на архитектурата. Е едно тържество на мисълта, новата и на всякакви смели идеи. Но аз прекрасно. Ще апострофирам, да, но Манхатън, примерно, има много по-висок силует, или Нью-Йоркското Сити, или...
Като контраргумент. Париж е равен, Солон е равен, но имаме и другия пример. А Манхатън, нали, е събран на едно място, останалата част на града пак е спокойна. Концентрирано е някъде, да, това е деловия център. Той стърчи, той, нали... Небостъргачите са. Да, впечатлява, той е, казва всеки ау. И след това започва... Едноетажна Америка. Чак едноетажна, не, но една спокойна, спокойна среда. Ние, за съжаление, силуета на София вече сме го загубили. Но поне да спрем. Защото София прилича на таралеж. На всяко едно място стърчи нещо. Само. Може да е най-прекрасното. Стърчи само. Възникнала е една сграда в към манастирски ливади на Тодор Каблич в един ъгъл, където общо взето сградите са 7, 8, 5, 6 такива етажи. И изведнъж стърчи едно на не знам на колко, да кажем 16 и колко етажа, без никакво нарушение, просто защото закона позволява в ъглови парцели да има неограничена площ на етажите. Добре. Еми, значи, поправете го бързо. Наистина последния ми въпрос. Този израз, който аз много обичам, ще се възстанови автентичния, какъв беше професионалния израз. Събаряме някоя сграда, изгаря покрива, самозапалва се, следваща, ще се предписания се правят, нали, оценка, предписания и се обещава, че тя ще се възстанови в автентичния вид или нещо друго. Което означава, да. Дигаме една фасада, втора. Не. Значи случая с двойната къща е напълно комичен. Не, има предвид. Така, значи, ами миналата година, впрочем не миналата, октомври месец 16-та година, ще стана значи две, Института за паметниците внесе в експертния съвет предложение да се премахне статута на паметник за въпросната двойна къща на Митови, защото тя е чужда вече в средата, в която се намира, тъй като се е променил контекста околния, тя е в много лошо състояние и собственика има други инвестиционни намерения. Така. Бях против това решение, но нищо от това, разбира се. Статута на къщата падна. И въпреки обществените протести, и живи вериги, и подписки, и какво ли не беше. Беше събрана на събота. Да, на събота булдозерите я почистиха. Къщата я няма. Значи, статут няма и обекта го няма. Сега, преди един месец, същия институт за паметници на културата внесе в експертния съвет предложение да се даде статут на паметник на културата на събор на нещото, дето го няма, с предписание. Собственика да изгради две от фасадите, може да смени предназначението на сградата, може да смени плановата схема, може да надстрои, да пристрои. Значи, ако тя е била, да кажем, с разгъната застроена площ 300 квадратни метра, сега биха могли, не знам какво предвижда, да стане 3000. И на тези 3000 ще има две фасади от старата къща, изградени със съвременни средства. Автентични. Така. И това нещо, което още го няма под слънцето, което не е проектирано, не е изградено, изобщо не го знаем как ще изглежда, ние да му дадем статут на недвижима културна ценност. Тоест, човек може да изпита така благородна професионална завист по отношение на това, че нечия работа, преди да вече, бъде да. Извършена и построена, да. Тя вече е културен паметник. Аз протестирам най-вече срещу това, защото на фона на цялата архитектурна колегия, един от нас, който и да е той, е в привилегированото положение да е сградата му, мислите ми вече има културата. Сградата му да е обявена за паметник на културата преди да бъде проектирана. И понеже чувам, че се предвижда, което е добре,
сградите, паметници на културата да бъдат освободени от данък сгради, започвам да си мисля, че това е двойното дъно на, на едно такова искане и между другото то получи, което е абсолютна нелепост. Да. Още повече, че има изискване, за да бъде обявена една сграда паметник на културата, да са изминали 50 години от нейното построяване. Поради тази причина не дадоха на бившия японски хотел статут на паметник на културата, ако и да е дело на Кишо Курокава, ако и да е единственият такъв хотел в Европа, негово дело. И видяхме една сутрин вместо вишните, видяхме светещи пластмасови дървета и видяхме опита да бъде надстроена с една стоманена конструкция. Слава Богу, че я махнаха, но за това пък няколко пъти санкционираха кмета Здравков, глобяваха го, защото не издавал разрешение за строителство. Съответните документи. Ами добре, благодаря ви много за този разговор, скъпи приятели. Бяхме с архитект Валентина Василева и изключително съм благодарен за този, за мен лично, много съдържателен и информативен разговор. Благодаря ви и успех в тази мисия, ще нарека, защото наистина виждам, че проблемите са малко по-комплексни, отколкото дори аз традиционно скептичен. И многопланови са. Точно така, отколкото дори аз не традиционно скептичен, някои го наричат хейтърство на това нещо, но традиционно скептичен към властта, нека го кажем така, човек. Благодаря ви още веднъж и успех. Благодаря. Ще се прекарам.